Рокът ще властва в Хасково за трета поредна година. Програмата на Хасково Рок 2019 започва на 28 юни. Тогава на сцената ще излязат Хангар 42 и D2. На следващия ден Николо Коцев и група Кикимора ще представят рок-спектакъл заедно с симфоничния оркестър на Държавна опера Стара Загора. Организаторите на феста пък са подготвили фен-артикули. За втора поредна година ще се продават тениски с логото на фестивала. Със средствата от тях ще бъдат закупени музикални инструменти на талантливи деца от Хасково. Миналата година кампанията премина при голям интерес, а със средствата бяха осигурени инструменти за 4 деца. Концертите ще започнат от 20 часа. Входът е свободен.